Здравейте хора, в момента е 7:10 и аз отивам към 7-мо училище да си правя втората матура. Тя почва от 8:30, мисля, че или от 9, нещо такова, но трябва да съм там. И общо взето днеска ми е и матурата, втората матура, бала и всичко ми е наведнъж. Ще събирам и семейството ми между това. В момента да, малко ми е притеснено заради матурата, защото не знам дали ще са хубави самите лисанинги, защото нали, матурата по-английски има час за слушане. Надявам се всичко да мине добре. Така, в момента слязах от метрото и имам някъде към 2-3 минути, за да още пребия, за да стигна. Надявам се да стигна, за да не си изтървам матурата, но ще бъде доста тъпо. Hours later. Хора, точно свърших с матурата и сега ще излезе и ще ви кажа какво става. Всъщност как мина матурата. Значи първия модул, лисанинга, аз скандално. Не, че разбирах ги някои неща, но просто на моменти нищо не се разбираше. Въпреки това се надявам поне по-голямата част да са ми верни. Втория модул, ридингите ги направих. Ми отне реално супер много време да се занимавам с тях, защото имаше една част, където ти трябваше да си извадиш информацията от текста. И си мислех, че имам супер много време и накрая реално се оказа, че нямам време. Накрая ми станаха само 40 минути, за да напиша есето и написах пълните въпроси там. Искаме си малко на една пейка, но това, което исках да довърша е, че въпреки това смятам, че се справих добре. Сега ще видим какво ще стане, но вече наистина нямам намерение да се занимавам с това, каквото било, каквото направих. В момента е някъде към 2 и нещо и в момента се прибирам в нас, сега седнах за малко и ще се приготвям за бала, за всичките тези неща. Баба ми, дядо ми ще идва, че събираме семейството, така че няма да се занимавам повече с глупости. В момента отиваме да приготвим нещата за бала. Така в момента се прибирам в нас, ще се почина малко и после ще оправя нещата за самината там сбирка преди бала. И това е. За сега нищо интересно няма да се случи, така че за малко ще се видим какво оправям нещата. Така, хора, в момента се занимаваме с подготовката на масата. Баба и дядо би трябва да дойдат след малко. И както видяхте, масата вече е готова. В момента само чакаме баба и дядо, аз трябва да се облека и всичко ще точно всъщност това е, което трябва да направим, така че ние да сме реално готови. Така, вече сме готови. Изключваме, че стаята е разхвърляна и че всичките неща са тук, това няма никакво значение, никой няма да идва тук, така че ще се съберем и всъщност аз ви показах вече масата за какво става въпрос. Всичко стана много яко. И така, това е за сега. В момента чакаме баба и дядо и така. Hello there. Събра се бандата и дядо е, че там сме тук. Ето го красите. Които са замазани неща. Да, добре. Шапка ще бъде по-вкусно. Вместо шапките. Такива, В момента ще си облека костюма, за да можем да видят баба и дядо в него. После ще ходим да се снимаме. За сега много добре върват нещата. И така, доста добре си изкарваме в момента. Всичко е добре. Не знам влога изобщо дали се получава, дали не се получава, защото аз
се опитвам нещо да снимам, обаче не знам дали се получи, но въпреки това, какво такова стане, ще го кача. Така че, да, айде сега се обличаме и ще ви покажа и на вас после как изглеждам. Имаме да се снимаме, ето в една градинка тук в квартала. Да, ще подбера да се казва. 20 minutes later. Приключваме с снимките. Прибираме се, ще ядеме торта и такива сладки неща. И да, после ще ме вземат колата и ще ходим към хотела, така че няма много време. И така, да, това е за сега. Отиваме сега да ядем торта и така. Ами така хора, в момента съм пред хотела, просто защото нямаше какво да ви снимам. И сега в момента сме пред хотела, чакам си приятелите, чакам си класа да ходим. Както виждате е пълна какафония тук, така че ще ви се включи като се намеря приятелите и компанията, защото в момента съм сам и ми е много забавно и да. Събрахме се компанията, ето е Ема, ето е Вики, Ани, тук има снимки, фотосесии, всичко е това. Редят се на опашка да се снимат. Да, редят се за Слави да снимат. Топалка е бе, топалка, да. В момента не знам какво чакаме, какво правим. Много сме готови всички. И да, така че влогчето ще продължи и ще стане много яко. What the fuck? Вече влязохме, вижте каква заяка зала сме, виж. Ето ни тук сме сега, чакаме другите. Да, за сега много добре, само да се разберем къде седнем, да намерим и другите от компанията и сме супер. Ама нещо ни се затриха. Иначе да, супер. Да. Ами да. Добре, вече седнахме. Леле. Ето тук са и другите. И те искаш ли си във влога? Добре, да, и да, в момента сме тук. Чакаме да се съберат повечето хора. И всичко ще стане топа. Какво ще кажеш? Кажи нещо. Ами, много съм недоволна от пътувата, иначе всичко довърши. Добре, ами да, така че ще видим после какво стане. За всички обичанки! Знам дали нещо се чува, има такова за двойки, ние сме сами, така че не става, но... Уникално! Уникално! Как беше? Супер! Яко! Добре. Да, не знам дали нещо се чува, но много добре се изкарваме, всичко е супер. Така, супер, вижте, това са от нашия клас момчета, така че пинаха малко, но няма проблеми. Хора, хапваме, пиваме, ето. Как сте? Кажи как е мама? Как сте? Жега ми! Добре. Той човек, който ще спечели такъв бал. Мегуста на Галин.
вече свършва. Баба я има. Добре, сега отиваме на дискотека, но да. Както разбрахте, после отидохме на дискотека, бяхме в House of Illusion, но като цяло не съм снимал нищо, кой знае какво там, просто защото не се случи нищо интересно. И като цяло до тук приключва клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате, да го лайкнете и ще се видим в следващото видео. Красивите дами на бара, на здраве, момичета!